Здравейте, казвам се Диана Кихайова и съм икономист по образование. От 4 години съм председател на Общински съвет Велинград. Работата ми е изисквала от мен да познавам местното законодателство и нормативните актове, свързани с управлението в нашата община. Като председател на местния парламент се убедих, че при определени ключови, приоритетни въпроси, свързани с развитието на общината ни, може да има пълен консенсус. Факт е, че през последните 2 години всичките 29 общински съветници се обединихме под общата идея за запазване на община Велинград като екологично чист регион. Кандидатирах се за общински съветник от групата на местната коалиция Бъдеще за община Велинград, защото искам да защитавам постигнатото до този момент и да отстоявам с всички законови средства призива против рододобива и запазване на екологичното равновесие в западните Родопи. Ние считаме, че развитието на балнеолечението и минната промишленост на едно и също място е недопустимо. За нас е важно да има обединение между местната власт, неправителствените организации, инициативните комитети и медиите за създаване на единно гражданско общество, което да защитава интересите на Велинград. За нас, като кандидати за общински съветници от местната коалиция Бъдеще за община Велинград, е важно да има приемственост и надграждане в политиката, свързана най-вече с запазване здравето и живота на хората, запазването на чистата природа в нашата община и най-вече богатството, което ни е дадено от Бога, а това са ликовитите минерални води. Като председател на Общинския съвет, при мен бяха депозирани 2 мащабни подписки. В първата бяха събрани над 11 200 подписа, а във втората над 7700 подписа, в които гостите на нашия град и нашите граждани изразиха мнение, че община Велинград трябва да се развива като екологично чист регион. Подобна мащабна инициатива в защита на определена кауза е за пръв път в историята на нашата община и за това ние ще вървим именно в тази посока. Ние ще работим в пълен синхрон с неправителствените организации. Още повече, че нас ни подкрепят община Ракитово, община Белово, община Батак и община Пещера. Като кандидати за общински съветници, ние сме длъжни да съблюдаваме местното законодателство. Имам предвид и стратегическите документи, свързани с развитието на община Велинград до периода 2020 година. А това е общия устройствен план и общинския план за развитие. Във всички тях никъде не е залегнало развитието на рододобива. Нашето виждане е за развитието на община Велинград като екологично чист регион, с развитие на балнео и екотуризъм, за разкриване на нови работни места в сферата на био и екоземеделието и животновъдството. А това са отрасли, които са традиционни за нашия район и още повече, че са близки до поминъка на хората от селата в общината. По този начин ще се затвори цикъла на биопроизводството и неговата реализация в търговските обекти и хотелите на град Велинград. Именно по този повод аз подкрепих и кандидатурата на господин Ангел Манолов като независим кандидат за кмет на община Велинград, защото в неговата управленска програма виждам нашите приоритети за развитието на общината, които са напълно реалистични и изпълними.